Вчера получих един пакет от Валерий, от тук от България, от Пловдив. Ето този КБ8. И ето всичко това нещо. Инструменти за сейфове. Aereo è esibito un paquete de un hombre que se llama Valery de Bulgaria con todas estas riquezas. Primero voy a abrir el cilindro y después enseñaré todo. KBA8. Si se ve bien. Vamos, funciona. Abierto. No me ha dado mucha guerra. Отвори се доста бързичко. KBA8. Ahora vamos a enseñar aquí. Сега ще покажа какво има тук. Всичките тези инструменти са напрежения за сейфови брави. Todas estas cosas son tensiones para cajas fuertes. Esto es, mira que guapo es, Hobbs Hook, ganzúa de Hobbs. También esta está rota, pero yo voy a arreglarla. No sé cómo, pero intentaré. Aquí hay cosas, por ejemplo esta caja, yo no sé para qué sirve esta caja. Supongo que esto es para copiar la llave, por ejemplo, así, no sé. Esto, el rojo, es algo como plastelina. Не знам за какво служи тази кутия, мисля, че да се правят дубликати на ключове, защото ето това е нещо ми се струва като пластелин. Нищо чудно. Si alguien sabe para qué sirve, me lo puede decir. Ако някой знае за какво служи, нека да ви каже, поне ако предполага нещо. Това е явно, това е било пирон, но вижте как е направено. Eso tampoco, yo no sé para qué sirve. Aquí hay una herramienta muy interesante. Ya. Върти се, каква точно роля изпълнява. Това нещо не го знам. Също не знам, и ако някой знае, нека да ми каже за какво служи това.
esto es decoder para cerraduras de doble paleta. Mira, esto es origen, y supongo yo que esto es origen de herramienta llamada llave búlgara o чавестело бурго en italiano, българианки. Мисля, че това е инструмента, който го наричат български ключ. Нека няколко, ако бъркам, нека да ми го каже. Само че има един проблем. В този си вид той не служи, т.е. не може да се използва, защото този прорез е много малък. Este corte es muy pequeño y de momento no sirve para nada esta herramienta. Yo voy a cortarlo más. Por ejemplo, esto es de 8 gorjas. Mira. Guapo, ¿no? Esta tensión esta entra muy bien en малък президент. Този инструмент влиза много добре и може да се използва като натегачка или като напрежение в тези брави, в тези сейфови брави, тази китайска брава, но прилича малко на кава. Какво да кажа, освен благодаря на Валерий за всичко това. Благодаря много. Последен поглед.